What's up, boys? Какво става? Днес сме отново в Адепта, това е втори епизод. И какво ще правим днес? Ами, пичове, малко фейл има ли в цялата схема. Значи, цялата работа е, че съм си загубил хома. Реално, не баш, ама... Мисля, имам, оп, имам път за хома ми. Но... положението е много тежко. И така. Трябва сега да намерим базата къде ни хомечето. Има някакви гастове, мастове, които трябва да нямаме от тях. Та... Аз принципно с договора мисля, че знам къде ми е хома. Принципно. Договора, мисля. Че е някъде нататък. Но... Не знам, защото тя ще най-щенка, принципно ме път бях го виждал, сега не го виждам. И лошото е да, това е лошото. И... Имам портал към базата ми, макът не знам къде е портала, не е хубаво. И всъщност е това ма е тука. Да, това ме е тука. Намехме си добре, намехме си портала. По-точно намехме пътя. Само че по него как ще стигна до там. Без да умра. Сутка скоча долу, мисля, че ще умра. От толкова високо. Мхм, отай там. Е хубаво, пичове. Какво ви кажа, моля ми задавате в момента под, под коментарите. Първо да ви кажа, моля харесате Facebook страницата. Второ, както казах, не искам да крия много от вас, защото единството, което не съм снимал е, че правихме с миткобомбата, помагах на миткобомбата да се направи ферма за голд. Та тия от вас, които са му гледали клипът, по-точно тия, които са сабскрайбъри от там, от миткобомбата, знаят, че той каза, че нали, аз мога да му ползвам фермата и така нататък. Но, докато, сега ще ви кажа, до кога ще снимам абсолютно всичко, което вие не трябва да пропускате, е, до това ще мисъл... Това е, че ще снимам докато самият аз не се развия да стана целият диамантен. След като стана диамантен, вече ще отида нали вече в... Тогава имам право реално, така ще го кажа, да отида в End фермата и да се нафармя хубави айтеми, сетове и така нататък. Та, мисля, че в миналия епизод казах, нали, че... Всъщност да ви кажа истината. Буквално не знам какво съм казал, защото... Аз не съм играл, нали, по базата ми. Защото искам всичко, което правя, да е на клип. Защото мисля, че до сега никой път, нали, не, мисля, че да, това не съм го правил никога. А едва ли някой го е правил, мисля, може да го е правил, но няма значение. Да. Това е портал, който ми го направи между другите, за което, нали, малко чити, да кажем така, но нямаше как. От... Не. Стига, не бе. Та, оправях пирамидата, току-що видяхте, нали, пирамидата е оправена. Та... Тук долу не съм правил нищо, когато бям се разбрали, принципно трябваше да направя нещо, но... Не съм правил абсолютно нищо по базата. И айтемите, които ми дали доги, съм ги изоставил някъде. По-скоро не съм ги изоставил с цело нарочно или нещо такова, а просто без да искам. Защото мрях и не можах намира, но явно това е. Та, нафармя си малко айран. Нали, това не съм снимал реално. Но и без това купането на всеки е безинтересно, но пак ще купаме този епизод някак. Та, момента какво ще правим, ще пуснем се печа айрана и ще отидем набързо да си... О, даже имаме доста айрана всъщност. Ще направим набързо един сет. Оп, това беше ненужно. Но окей. Трябва да се направим един меч също. Направо даже чайите си взимат пръчките, така. Правим си това, правим си това и един меч, мисля, че тъй добре. Така. Пак спирам, опа, пак спирам чата, защото мисля, че има нужда да гледате какво се пише. Принципно. Добре. Сега ще им да убием, всъщност няма ходим да убием, няма ги убиваме. Просто ще бъдем добри хора и ще им да постържим овцете, за да имаме легло. И да не спредем спауна на спауна, защото не е много окей и приятно. Така и беше скелета, да ви мрямо RGB. Да, мряме. Да, тук се правя шугаркин ферма и е тук е долу, където купах. Някой не каже, че лъжа. Та, в този епизод ще купаваме мястото, където ще бъдат всички айтеми. Всички мои неща, по-точно. Така че да. Оп, две, още една ни трябва. Така, идеално, супер. Имаме овце, които няма да убивам. Тели овце, крави, които може би ще убия или не няма убивам, имам със сега храна.
ще ги направим после на ферма, но трябва да ги, да ги прокараме надолу. Ще направим много интересна база според мен. Ще бъде, мисля, че... Ти, мудър се доколкото можах, брат ми се пак кашля се. Нямаш как, тъй като е тапак. Те не е тапак, че кашля, за друго е тапак, но мисля, не тази тема не е за тука. Та, както продължах, като ще продължа към в Недъра, може да се задавате вашите въпроси долу в описанието, тъй като по принцип, да, тук не съм го правил. Тъй като в коментарите, тъй като мисля просто да направиш като Q&A. И да, за да може просто да се съвпадне всичко. Така. Сега, тук това е различно с... Окей. Тук трябва да ги запълня, но това е. Реално в момента мисля, че вече е време да почнем да ги разширя, да се разширява всякъде всичко. Тей, сега. Чуем. Тук съм имал някаква вълна, но все тая. Дърво, дърво, пето дърво. Да видим, дали ще има облигото. Тей, сега. Първо трябва да почне да направя на някъде базата. Да я не да почне да я правя на някъде, просто за да може да има някакъв смисъл за сега. Мисля, че ще бъде така въобще така, защото е по-хубаво. От всички страни. И на всяка една страна ще има някаква принадлежност. Примерно насам ще бъде мината, да кажем. Казвам в момента пример. На другата страна ще бъде често. На другата страна ще бъдат фирми. В другата страна ще бъдат някакви неща, които са автоматични или нещо такова. Реално ние ще стоим, главната на цел е да стоим под земята. Тей. Примерно тук ще бъде сега често, да кажем. Като направим до някъде някаква част, ще се вземе надолу. Малко, за да не се вижда долу какво има. Толкова много. То пак се вижда, но всъщност да бъде намалено това за виждането. Та да. Е толкова е високо е достатъчно. Колкото да е малко от малко да го има. Мисля, че да, достатъчно е. Та. Тъй като още даже нямаме и оформена стаичка, трябва да я оформим. Но не знам. Между клипа трябва да всяко време е станало, така че в момента от клипа е точно 7 минути, така че много вече някаква представа колко време е минало. Кога съм почнал, ми ще спра, много да знам кога. Така. Сега. Причината, поради която я забравя да е 3, за да не е една. По-точно да е 3 блока, за да не е един блок. И да е просто с 3 широко. Е точно тази, да може да има някаква асиметрика, точно да има център и така нататък. Да мисля, че ето тук вече бих започнал. Ето натам и ето тук натам да правя честрум. Мисля, че е достатъчно добре. Така, сега, разбира се, тук чупиме 5 блока, 1, 2, 3, 4, 5. До там мисля, че 2, 3, да. Мисля, че до там е достатъчно. Но не съм сигурен, но да, кажем, че е достатъчно. Така. Не знам дали някой изобщо ще му бъде интересно да гледа толкова тази поредица като цяло, защото както казах още минали епизод. Между някои хора казаха, че не искат шейдери, това ги махнах. То само на момче каза. Явно това момче го е гледал до края и ще се съобразя с него. Тъй като е гледал клипа до края, за което много му благодаря. И съм му страшно наистина благодарен, че го е изгледал поне той до края. Та да видим. Не знам какво ще се случи сега. Значи натам е 5, 5, 10 и 3, 13 блока. Но там ще бъде двойно на 26 блока, да мека. Значи 1, 2, 3, 4, 5. До тук е 10. Още 10 ще направим. Готово. Мисля, че даже толкова май е достатъчно, всъщност няма смисъл повече. Просто, да, даже това е достатъчно. Точно толкова често ме е достатъчно, защото мисля, че ние от най-малките и ми би трябвало да ми стигне за всичко абсолютно. Защото искам да направя често ума да бъде с диаманти. В смисъл всяко едно нещо да бъде във всеки един чест. А не както които се правят. Не знам дали ще получи като детайл хубаво и така нататък, но ще се пром и ще се опитам да стане нещо интересно. Така.
Предимството ми какво е в момента? Никакво предимство нямам. Тъпта, че нямам и даже някакви материали, които да бъдат диамантени, за да събера такова. Просто за да се чупи по-бързо като цяло. Но трябва да се прави още кирки. От тук му да фанем малко такова. И да сложим малко. Мисля, че ще ми трябва доста кирки, ще направя 4 за сега, пък после ще ми трябва повече сигурно, но като такова. Ясно ми е, че ми трябва доста повече. И доста нерва ще ми трябва. Та тук, между другото, често му ще го правя първо, защото искам просто за да се освободят, да се освободят тези неща тук. И това тук ще оставя така. И натам ще продължава с дърво, което мисля, че ще стане много готино, но трябва да събера спус дърво. Защото спуса... What? Окей, чай да видим. О. Окей. Секунда само. Окей, направо се. Така. Забравя смисълта. Добре. Добре. Да. Мисля, че с плюс дърво ще стане много хубаво, защото все пак бяло и черно, окей, нали? Да, хора. Лично бих го скипнал това, но в момента трябва да чакате да копая. Отново с вас. Та, докато копая, вече днес да почвам да се шепвам да, и да не знам какво да казвам. Не знам какво да говоря, не знам какво да измисля. Положението не е розово никак. Но пък, за сметка на това, както съм ви казал, искам да се спазя думата, да бъде просто така, нали. Та, реално да. Не знам какво да кажа. Просто в момента трябва да копаем. И затова другия път искам да има просто въпроси, които ще чета и ще отговарям на тях. Евентуално клипа не знам дали ще го едитвам другия, защото може би ще трябва да го едитне, ще го направя 20 минути. Защото 20 минути ги рендървам 2 часа, пък ако е пак 30-40 минути, ще го рендървам толкова време, че ще ме домързи да го дорендърна и ще стане грозен накрая. Да показвам като цяло, но може и да го рендърна, защото ще бъде красиво да го рендърна. Просто да. В момента копаем. В следващия епизод, ако зададете вашите въпроси, ще бъде много хубаво. Ако някой от вас не е разбрал, че трябва да задава въпроси, явното ще слуша и най-вероятно няма да е в следващия клип да отговаряме в по-другия. Да му един клип да кажа още от начало да зададат въпроси, защото не всички разбират. Реално да, това е. Не знам какво му да кажа. Трябва да купаем като луди в момента, принципно, но пък имаме друга идея. Може да спада да купая до тука, да може да направя малко част от чест рума. И да довърша, да го довърша по-късно днес, тъй като... Те да не го довършвам, просто ми в другия клип, за да мога да отидем да купаем за диаманти, да купаем по-бързо и така нататък, но... Може и така сега да го... Може сега да го паткаме. Тук като цяло не остава, то не е много голямо пространството, но просто купаем много бавно. И... Ако бяме с малко по-хубава кирка, може би това бавно купание ще остане доста по-бързо. Но пък няма как. Няма как просто. И така. Да се надяваме, че този клип ще може да направим самият чест рум, за да има някакъв напредък като цяло. Така че мисля, че го направим този клип. Други път да бъде малко по-дълъг от нормалните, които до сега ще, може би ще правя за напред в адепта. Се надявам този клип поне да бъде довършен. Поне да не е довършено, но поне мястото, което съм мислял, поне да оформим малко от малко самия чест рум. Имам предвид да го оформим, да сложим някакви дървета, краси, детайли. Честът е ясно, че няма мога да ги нафармим лесно, но все пак честът е нещо, което е трудно да се нафарми и така нататък, но да. И между другото ми дойде една идея, че когато се направя чест рума, нали, ще имам място за чест рум. Ще имам място за, направо се сетях, за enchanting. И там ще се направи една спауня и нидър портал. Примерно натам или няма значение. Натам, примерно казвам отново, ще ме фермите и натам ще ми е... Аз го бях казал, ферми, чест рум, enchanting и някакви там неща, редстон. Не знам, ще видя в клипа, ако съм казал, защото я забравях точно казано. Смисъл, честно казано. Ако говоря, аз точно казано. Окей, найс, значи... Просто найс. Тъй, мисля сега просто да се лъди готвай тук. Да легна.
за да ми се остане, да остане това тук, да се севна. И би трябваше като умирам да ме, да ме спорта тук, обаче нали се ще няде много окей, ако излезем да вън в момента, така че ще се купаме просто. Явно това ще правим, ще купаме като луди. Мисля, че доста яко се получава като цяло. Главният, както казах, ще бъде силно, главното дърво ще бъде от спрус, но не знам откъде го взема това спрус, така че може и да не бъде спрус. Може да бъде, може и бяло дърво да бъде. Всъщност, което не е лоша идея. До сега с бяло дърво, междуто не съм строил, не знам дали се получи нещо. Не знам точно как да го смесвам и така нататък, но ще пробвам да направя нещо, защото няма друг вариант принцип за тия работи. Но, реално, само знам, че в момента ще слабим доста кирки за направата на този честова. Но пък мисля, че ще си струва цялата работа и целият труд и целите ресурси, които ще изхабя. Но пък ще получим и доста къблстон, което е не толкова зле, защото къблстона мога да направим на стон, на стонбрик. Това стонбрик може да стане толкова неща. Отделно с стонбрик слабовете стават някакви други неща. Абе, да, доста като цяло приятно ще бъде, ако стане това. Та реално в момента само и тази чакаме да стане вънка ден, да съберем малко дърво. Да видим какво ще бъде, дали ще имаме някъде наблизо спрос. Не съм се огледал между от наоколо, често казано, и не знам какво има наоколо и какво няма. Но ако има, ще бъде доста приятно. И така. В момента не знам вече наистина какво да говоря. Просто съм изчерпан като цяло от идеи. Принципно това или ще би го скипнал като рендървам, или в принцип би го скипнал, би го спиднал, но в момента трябва да бъде на нормален и нито забързан, нито забавен, ако говоря вече, даже почвам се повтарям каданс и така нататък. Но днес да гледам да не мълквам в клипа, защото ако мълкна, мисля, никой няма интересно да гледа как някой мълчи. Не знам. Но на път клипа имаше доста коментари, които ме очили, защото мисля, че даже ще клип, даже имаше даже 300 някакво гледания клипа. Което е странно, мисля, че ще има около 200 гледания, защото 20 минути клип, който би гледал, но явно хората наистина ги е интересно да ми гледат клиповете, което много ме радва всъщност. А и всяка замисля, не съм направил торчове, а тук в момента е тъмно и е голямо място. Бих направил малко, защото няма да дойде зле да направим торчове. Е така, 11 пъчки, колко торчове ще станат, не знам. Е така, ми е толкова станаха, 4-4. Така, нека да сложим малко, наистина. Не съм се замислял, че трябва да полусветях всъщност. За сега се сетих даже, че ще е хубаво да е осветено тук. Аз хубаво, защото имам гама, ама като принципно като се замисля, че няма като, нали, аз имам гама, но по принцип е хубаво да слагам осветление. Тей. Тук ли? Да. Окей. Okay. Имаме шмин точно в момента, аз сега вече е готова, бих казал. Често му мисля, че днес ще стане доста голям, което е доста интересно и хубаво. Мисля, че е хубаво поне. Тъй като няма да бъде малък, но пък за сметка на това, поне знам, че ще имам един чист рун, който ще мога да побирам всичко до края на лохода. Да, не е толкова голям всъщност, като замисля. Голям е, но чак толкова не е нещо, кое знае колко голямо. Но да. За детайли, даже да ви кажа, честно не знам дали ще бъде готов този епизод като цял чист рума, но се надявам поне в този епизод да има нещо по-така добавено. Нали? Мисля да бъде малко по-различно. Оп, лагна сървъра за малко. Което не беше хубаво. Така. Даже пак запрех поговорих, но да, всъщност ще не знам дали ще бъде довършен точно в този епизод. Може би в следващия епизод ще правим нещо по него. Но който от вас не му се, който от вас в момента гледа до тук, да ми каже долу в писанието, в коментарите, дали иска просто да скипна тези части, които купая. Или да ги оставям, защото принципно като ги, в момента като купая така говоря много, а докато има музика, не знам какво е по-интересно, да гледате спиите ли, да си говоря с вас и да купая ли,
или изобщо не знам. Но аз съм се решил тази поредица, така или иначе няма да промените решението за това да виждате всичко. Просто точно тези моменти искам да попитам дали ги искате. Защото, да, и като цяло искам по-бързо да почвам. Просто в момента не играя често сървъра дори, защото няма да играя често, тъй като ако играя често, трябва да снимам често. А пък аз хубаво ще снимам често, ма... Също това не е лоша идея, но до някъде не е окей. Защото ако снимам, пивам 5 клипа един след друг, мисля, че ще бъде малко тъпо. Не знам дали мислите така, но мисля, че ще бъде не са малко тъпо. И реално е по-хубаво, след мен, идеята е по-хубава с това да... Просто да... Да когато играя тогава... Мисля, когато аз виждам да играя тогава и да снимам. И... Затова като цяло не играя в често сървъра, но мисля... Затова мисля просто вече тази този месец... Февруари мисля, нали? Защото това ще качам февруари като цяло. Този клип в момента е 31 януари. Но мисля просто вече февруари месец... За до края... Някъде до средата на февруари. Максимума. Да съм готов с всичко, за да може вече да снимам, когато мога, и да снимам всяко едно нещо. Имам предвид да снимам всичко, което правя и което не е по базата. Имам предвид, както бях хора да помагам на Митко, може да го спи напилно, но може да го помогна и да рендерам вече клиповете си. И няма да бъдат по 20 минути, а да бъдат по 15-10. Така че, да. Като цяло най-вероятно само това ще бъде от епизода. Мисля, че ще бъде по нещо по-дълго и така нататък, но явно няма да бъде, защото няма как да бъде. То трябва да се някакси. Трябва се... Много време трябва това. Затова ви казвам, че няма как да стане фокуса на този точно в момента, но... Това е място като цяло, което в момента е за често. Та, бих казал, че е доста място. И е доста огромно. Но поне знам, че ще имам един хубав често. И един голям. По-скоро даже. Та... Еми, това ми е само дървото, така че вънка мисля, че то още е нощ и няма да мога дори да... А, ден е, супер, окей, значи вънка е ден. Обаче тук има скелети, има крипъри. Не, ни гръми пак. Че на джинхит не трябва и умира. Така. Ами да има бяло дърво принципно тук, но спуск не виждам, което е... Да, катета я знам, но не виждам спуск, което не е окей принцип. Така, бахме се малко от малко фермата. Което като минало ще веднъж сигурно ще бъдат 32. Добре, почти. Така. Еми или ще е бяло дърво, не знам, кажете долу в коментарите какво искате да е бяло дърво или да бъде с черно дърво, в смисъл спрус, не черно, спрус. И като цяло да. Ами май това ще бъде за клипа, защото не знам какво да направим още. Просто нямам друга идея за клипа, освен да... Защото тук не знам какво да бъде дърво, защото може би да добавя някакво друго, както и да е. Коментирайте долу, какво искате следващия епизод. Също в момента колко ми снимаме? 20 минути точно толкова, стигане толкова. Коментирайте долу в епизода, какво искате да има в коментарите за следващия епизод. Искате ли да... И също така казах какво дърво да е. И следващия епизод какво да вържим често ума или да изкопаем друга дупка. Или да ходим да купаем с диаманти, за да може да купаем по-бързо. Както вие кажете, те, които са гледали тук, искам да напишете в чата Ялабанга. Да напишете. Така, мисля, че гледахте, аз бях Шип. Наистина още веднъж благодаря за всички, които са съпортнали това видео. Може да харесате клипа, тие, които са останали до края, да оставите един лайк. Да също така, да харесате моята Facebook страница, да напишете в Instagram, да влезете в моята Discord група и да напишете в Twitter. Довиждане, аз бях Шип и бай-бай!